Chumas. Dobre, znači, това, което иска да покажа по принцип е как да използваме Bash Completion-а за всякакви неща, които ползваме в ежедневието си, които нямат Tab Completion. Аз съм свикнал от такава степен с Tab, че като видя някой да не го ползва под Linux и направо повторявам отзаде за него. Обаче много хора просто не разбират на какви мощни неща могат да направят с Bash Completion. И затова един много прост пример ще ви покажа как да си автоматизираме SSH. Значи, ето ми един SSH, натискам Tab, Tab и то ми дава ето и всичките неща, които са някакви файлове на компютъра. Което не е много... Интуитивно. Някакси да. SSH, Tab, Tab сега обаче дава съвсем различни неща. Само инклуднах този SSH complete файл. Което е това нещо. В общи линии на две неща ви трябва да направите Bash Completion. Едното е нещо да ви генерира лот листа и второ нещо е да вържи този лот лист към дадена команда. Първото нещо, което ви генерира лот листа, обикновено това е compgen командата. А complete командата, тези двете са built-in команди на Bash. Complete командата вързва функцията, която вие сте направили, към командата, която искате, като тук може да кажете какво искате, по какъв начин да ви бъде интерпретиран лот листа. Дали да бъде файлове, дали да бъде стандартния баш и така нататък. Има 4 дефолта, мисля, че няма нужда да ги разглеждаме по-отделно. Това, което аз съм направил в момента е една функция SSH, долна SSH, по принцип пише по документация, че трябва да започват с долна чертичка, не е задължително, може да започват както си искате. И това, което прави тази функция, първоначално си правите един масив на баш, в който ще се шибват абсолютно всички думички, които вие искате да подавате като completion. След това имате един кур. Това ви е текущата дума, върху която работите, може да вземете и предната дума, защото това е важно и сега ще обясним. И идеята е да може да постигнем ето това нещо. От случая тук аз съм сложил неща, които на мен са ми важни, не, но всеки си прави каквото си иска. Не, може да направите Bash Completion, например се направя Bash Completion скрипт за BUT, за рутерите, където се логва. Show root, show protocol, с такива неща, да не се занимавам да ги пиша един след друг. В случая тук това е по-интересно, защото имам повече рулове, които трябва да сложите. Ето тук съм сложил някакви тире промени, тире хикс, тире p. И сега ако дам тире p и дам пак tab, и то ми показва два порта. И да кажем, че искам да му дам 100, там натискам едно и tab и то си работи. Какво? Допълвам. Да, автоматично ми го допълва. С tab. Нека да видим сега как съм го постигнал това цялото нещо. Първото нещо е проверявам дали тази променлива compWord, която идва от башния подава, което е текущата дума, т.е. не е текущата дума, а броя на текущите думи, които имаме на командния ред, дали е едно. Ако е едно, това означава, че нямаме други неща, т.е. командата ни в момента е само това нещо. Това ще ни даде единица. Ако му сложи тире 5, това става 2. Така, съответно идеята е първоначално, ако е само едно, да викна всички опции. Изнесъл съм си кейса за всички опции в отделна функция, поради простата причина, че са много опции, те пък трябва да ги повторя на няколко места. И кейса ми е изключително прост. Подавам му текущата опция, която е реално от compWords, взимам текущата позиция. Така, и тъй като в Bash променливите са глобални в текущия файл, тая comp reply е реално същия comp reply, който имаме тук, затова няма нужда да дефинирам допълнително променливата. И тук съм си сложил изключително прости мачове. Това не са регекс, тези са мачове на Bash, т.е. звезда и въпросителна не са quantifier, а са реално звезда на един или повече характери. Тега, съответно тук използвам звездата и забележете как съм направил за амбасадър. Съм сложил ама за аналог, съм сложил ана
а за А-звезда съм сложил да ми покажа тия две неща. Сега е много важно да направите разликата между изброяването и тези тук. Ето, забележете А-то как работи. Значи натискаме тук А, давам тап-тап и ми дава две машини. Давам АН и автоматично ми добавя аналог. Давам АМ и автоматично ми добавя амбасата. Нека погледнем обаче как са написани долу тези Goblin, Ghost, General. Имам пак едното, което ги дава три в заедно. И ето какво се получава. Давам Г и натискам тап, нищо не се получава. Обаче съм направил Go, G, H, G, E. Не така. Съответно давам Go. Ми дава Goblin. Давам Г, Х, Г, Е. Тези работят. Нарочно го оставих това така, за да ви покажа, че реално кавичките тук са много важни. Тоест, това, че е лот лист обаче, който трябва да бъде подаден в единични кавички. В момента, в който го фиксна това нещо, дам отново source с HG и ми се появяват тия три неща. Така, това е първото важно нещо. И второ, за всички останали неща, т.е. за всички мачове, които не знам, да ми върне възможните, които аз съм си изброил тук като думички. Сега, втория казус е, ами ако имаме повече от една дума, в нашия случай даваме тире. И на тирето то автоматично ни показва, извинявам се, ето е този ред е тук. Тоест тире звезда, мачваме това нещо и то ни показва тире P, тире Х, тире О. И сега, това, което на нас ни интересува е не текущ докъде сме, защото очевидно, нека дам тире P, сега трябва да мога да дам тап. Обаче нищо не съм написал. И тъй като нищо не съм написал, това, което ми дава Bash Completion е да направим с Previous. Да вземем предната дума и базирано на предната дума да решим какво ще направим. В случая, ако е тире P предната дума, тук слагам звезда, защото може да е тире P интервал и някой да не го хване. Затова слагам тире P звезда. И тогава ще дам тази опция, тези две неща. Обаче, ако дам само тия две неща, вижте какво ще се получи, ако го махна кейса. Ще го махна, само ще го коментирам за малко, за да видите казус тук. Махам го тия две неща, пак сорсвам файла, sc4p. Така, и тук ми дава 22 предено, обаче давам тап, не ми го довършва. Давам 10, не ми го довършва, разбирате. Що ми отвършвам? Защото аз, освен че съм върнал, че има тези опции, след това изобщо не мачвам текущо, какво съм написал. И съответно добавяте още един кейс вътре, който е текущо, какво сте написали. И ето ни го тук, за да мога да допълня 22 и 122. Да, двете неща да ги направя различни. Аз съм си написал допълнителни реплаи, които трябва да се върнат. Абсолютно същото нещо и с тирео. Да кажем, искаме да напишем тирео, след това искаме да напишем байнт адрес. Окей, ето готово, написахме байнт адрес. А това са неща, които често ползвате. Т.е. имате команда, която и трябва 2, 3, 5 опции, които често ползвате. Просто може да си напишете не много сложен баш скрипт, който да ви направи баш компрешена, да ви работи и да си решите проблема. Подобно нещо съм си написал за CRMS hash, за байнт, за BUT, за SSH. Супер помага и развързва ръцете. Хората обаче изобщо не се сещат да си допишат такива Bash Completion скриптчета. Някои тулове идват с готови такива от операционната система, от монитора, дето е писал пакета, го е добавил, ама много малко са такива. Те са много малко най-глобалните, така най-често срещат. Добавя и Марианто, говори тук за къстъм опции към даден къстъм софтуер. Или някакъв софтуер, окей. Обаче в някакъв случай не се налага ние да правим completion на систем юзерите на системата. Мариан, можеш ли да се логнеш на S2? Или на някакъв? Сега ще се логна, аз даже ще покажа и това за бъда. Кажи за бъда, после логна някакъв. Така. Значи трябва да имате преди, че вие може да изкарате, примерно, на то тук е с тире W.
на компгена може да му проведете тире цел опция, която да изпълнява външна команда и тази външна команда да вземе резултат от някаква команда. Сега натиска 6200. Да. Да. Completion на баш е достатъчно парков да сети, че може би ти искаш да избориш юзерите, системните юзери и не е необходимо да пишеш всички тия заклинания. А просто трябва да му подадеш минус U и дадената функция, с която ще го ползваш. И то почва. Добре, да, може би ще ползваш. И то вече знае, че ти искаш да довършиш системни юзери към дадената команда. Представете си, имате една команда, която приема аргумент системния юзер. Кат. Не, кат, анализа му е. Не. Да, добре, кажи го как е в вашия акцент. Не в вашия акцент, директно, защото само completion минус. Гребни за анализа от вашето. Сигурен, че там няма нещо друго. Гребни само за анализа от вашето. Някакви пароли няма. Пароли, че няма, няма. Анал е добре. Ама не, не там, в летица. Аха. Така, единството, което съм направил е към дадената програма, към името на дадената на дадения скрипт, да наплетиш е това нещо. И в такъв случай, когато вие напишете анализа, а скрипта да, от тап и тап, тап, тап. Ти ще ми покажеш всичките юзери на... Сега това не искаме. Сега това е конфиденциално, ми покажа, няма да ми покажа. Аналайзър скрипт е. Аналайзър е скрипт. Аналайзър може да е функция, може да е... Той ще изронки и ще ти изронки. Да. И това е готино, защото и аутокомплишна на юзер не е емитирал. На системите юзер. Тоест, ако имаш юзер, да кажем Иван и юзер Иванов, ще напиш ИВ, ще ти ги даде само двата мача, които са. И е елементарно, в смисъл само с едно. Това е билдин функция в маша, така че може да си го видите. Това се дефинира като такъв, какъв екшен ще подавате на комплит. И тук в случая Иван обяснява за юзър. Може това да бъде variable, текущите variables, които имате дефиниране в environment. Както вижте, доста неща могат да бъдат изборени. Доста е powerful. Да. Това е минало на кое? На комплит? Не, това е минало на баш. На баш. То е билдин. Complete и compgen, двете са функции на баш. Built-ins на баш. Мия? Аз не си на моя съм набържа и абсолютно всичко, което хрумча. Не, ще бъде. И това беше. Искате ли да ви разкажа за малко за порно? За порно? Да, искаме. Става, айде. Аз съм крайно разочарован. Има сайт, който би YouPorn трафик. YouPorn излезнаха и стават етични язик. Надявам се, ще знаете кой YouPorn. Така, етичния си блог пост в техния тейл блог, защото имат и по-добок, където се говори за разни други неща. Изказаха, че най-големият трафик, който са посрещали през 2017 година, е било 1,1 терабита в секунда. Пиков. Някак. Така, има сайт, който на 20, по-точно на 1 март, българско време, купи. И това се казва GitHub. За жалост, напълно на YouPorn трафика е легитимен, па техния беше атака срещу тях и срещу това искам да ви разкажа. На 27 февруари, някакви към 9 часа вечерта българско време, трима китайци публикуват една application атака на един доста момент сервис, който се нарича MKJDUT. По-точно сервиса не е момент, той работи перфектно. Само че момента на речи, които го съпортват за дадени операционни зададени дистрибуции в Linux, са с оставени ръчички. И са направили така, че този сервис да слуша на неговия си дефолтен порт на UDP за всичките си интерфейси. В интерес на истината, да, в интерес на истината, хората, които разработват MKHD, казват, че по принцип UDP към MKHD не ти е много необходимо, освен ако не става въпрос за адски големи инфраструктури. Между другото, ако не знаете, MKHD е кеш механизъм за object storage в меморито. И може да се ползва общо взето за кешинг, да. Може да се ползва един вид като пас, да, няма. Та, ментенерите на някои големи дистрибуции, включително CentOS, са решили, че пакета, който провижват за MKHD, ще го инсталират така, че by default той да слуша на
дефолтния support на UDP. И съответно от историята знаем, че когато има нещо, което слуша на UDP, amplification атаките са 95% постижими. Такъв пример е DNS, NTP-то и NDNS и всякакви такива шуроти. За жалост обаче, за разлика от DNS, което беше с много малък фактор, да кажем по 53 пъти, amplification атаката към memcached-то е с фактор минимум 12 000. Тоест, ти пращаш единица информация, то не участва 12 000. За жалост това 12 000 е минимума. Хората са достигнали до 115 000. И точно поради тази атака, която е между другото доста елементарна, ти се обръщаш към memcached-то и го питаш просто за стат. С фалшив адрес. Това ти дава... Това ти дава текущата статистика и статус на memcached ден на runtime, колко рекърда има, колко време работил е някакъв чершав. И на практика, което трябва да направиш е около 54 байта. Ретърна. А ретърна на дефолт инсталация, тук, що стартира на memcached, е около 512K. Като, ако работи достатъчно много, стига ви до мегабайтите, са почти 10 пъти по дефолт. Така, съответно, щом е UDP, е много бързо и съответно програмистите са направили, са се оставили ръчичките, нямат никаква проверка и съответно може да се пуснеш адреса и то ще върне към спуснатия адрес. Какво означава това? Аз казвам, че наради, че Мариан го е питал нещо и трябва на него да му отговори. Ясно отговаря. И Радин му отговаря, само че му отговаря с много пъти повече информация, отколкото... Това какво е? В протокола на самия мемкеш, дали фантазия е просто повече сорс адреса на UDP? Това е съвкупност от много фактори. Първо фактора, че ползва UDP, може да спуснеш адреса. Второ, че UDP е доста бърз. Говорим на това, че спуснеш на UDP нивото на UDP протокола, адреса, сорс адреса. Аз съм съгласен с нещо. Не, проблема не е в memcached. Защото говорим за проблем на програмисти, които са писали memcached. Те са избрали. Аз казвам, че проблема главно за мен е в момента на пакета за memcached. Защото те пускат memcached да разбира този файл от инсталация. Ти вдига UDP на всичките IP-та, които машината има дигнати на 11.2. За жалост, индустрията почна да става с това нещо и всеки ден по-нататък ще се страда. Какви мерки се вземат? Ми просто трябва да си оправите инстансите, да ни вирам на всичките портове или пък ако ни ползвате изобщо ми спият да го разкарате това нещо, защото надали го ползвате на UDP, никой не иска да ползва кеш сторидж на UDP. Файлболи се ползват, в смисъл, дигайте си. Защо го казвам така? Защото благодарение на мен, теб, оня от другата стая, и опълно вече не е на първо място. Това исках да ви кажа. Ако ръндвате някакви мемкежда, особено на CentOS, Debian и Ubuntu... От кога? Винаги са. Те са много колхозари. Слава на вас. Просто седнете файлбоните и махнете в YouTube баше. Значи въпросния, понеже аз се ползвал, аз мога да ви кажа. Това нека се малко тогава портва вас. Въпросния мемкейт, който се използва само за кеширане и винаги трябва да е защитена на някакъв
пакетите за най-разпространените дистрибуции и просто бяха направени кухлата. Тоест, дефалтната инсталация е окей, да ти ръдва, но да ти ръдва на 127.01 сам. Пък ти си го променя как си сега. Да, ти го промени. Да, бе, ти като ти знаеш, че нещо ти трябва за навън и ще си го пуснеш. Проблема е, че... Баба, не си говорихме с тебе на тераста, проблема е, че админа не го инсталира. Инсталира го Джовинов, защото така пише туториал. Джовинов се взима един контейнер. Инсталира го Ansible, Continuous Integration системата, whatever. Whatever, да. Наричай го както искаш, викай ми както искаш, да. Това е така. Ще закрива ли парят? Ще може. Ще може. Ще може. Заключим, да. Чай да усилим около. Така. И моето генерално предложение е да направим едно автор парти. Айде, това ще му се получи. Окей, чуваме да се, чуваме се. Да, моето генерално предложение е да измислим сега локални сте тук от Пловдив, да намерим някъде да отидем, защото не сме много, и да хапнем. И да закрием реално тази годишната среща, т.е. тази месечната, защото няма да е единствена за тази година. Ще ви помоля само да си помислите отново дали не искате да говорите пак на Лук. Аз ще бъда много доволен. Само да искате да говорите. Ще ви дадем интересни теми, за които да говорите. Просто не, правете някакво желание да застанете тук отпред, да споделите малко опит с хората. Цялата идея на тези събирания е просто да споделяме повече опит и да си дигаме нивото. Не мисля, че е толкова трудно. Мисля, че е много лесно, особено тъй като сме по-малка група хора, е много по-лесно да започнем да споделяме по този начин знания. Не мисля, че сме се научили на абсолютно всичко. Знам, че в мейлинг листата вече рядко се повдигат някакви интересни теми за обсъждане, обаче аз се опитвам през известно време да ви провокирам с нещо. Мисля, че не съм единственият, който може да провокира с някакъв такъв въпрос. Мисля, че сещате последните месеци, три-двете седмици говорихме точно как да шреднем девайс. Това е много интересна тема, която можем да направим на Lighting Talk. Тук не, резултатите от нашето обсъждане в мейлинг листата, до какво са довели при нас. Всеки от вас има подобни проблеми, които може да сподели и би трябвало да ги споделяте. Не мисля, че трябва да се борите сами с съответните неща. Може ли да питам нещо? Колко от вас са скарани? Събскрайбнати към мейлинг листа. Това е проблема. За останалите мисля, че трябва да отворите Linux Bulgaria.org и да се запишете за мейлинг листата. Очевидно е нужно. Другите сигурно са дошли от Facebook. Еми, да, явно трябва да бъдем по-моему. Аз отваря си. Кой както те знае, да. Мисля, че има някакво локалният начин. 3-4 съобщения тези комуникация. Ние няма проблем да интегрирам имейлинг листа към. И към IRC. Към IRC няма никакъв. Като трябва и към Slack на либата, но. И към Facebook ще трябваше да направим. Не е проблем. Ако мислите, че това е проблем, защото смисъл идват и на сбирките, пък няма ти мейлинг листа. Значи има някакъв проблем. Смисъл, мен не е само да колко мейлинг листа, защото е. Нещо аз имаш. Той с толкова малко трафик по него, как да не го четеш? Да, че е малко по-умно, но може да се може да е тема на дискутиране следващия. Боксът хръбна. Айде, ще направим тема на дискутиране, как да се... Дали може да се реализира? Добре, няма проблем, ще направим един Lighting Talk. Добре, благодаря ви много. Записите ще ги качим на сайта и това е. Let's see.